Димитър Илиев и Георги Минчев. Доста картони бяха показани от главния съдия. Сега възможност за Георги Каракашев, удар с глава и топката е във вратата на Христо Ковачев. 2-1 за Локомотив Пловдив в 47-та минута. Рано-рано през второто полувреме Добруджа допуска второ попадение в вратата си. Георги Каракашев се бе включил в атаката на своя тим и с глава успя да преодоляе Христо Ковачев. Отново ще видим само след малко попадението, тъй като Джовани намери с добра топка Бабакар Дион. Той пък веднага потърси някой от своите съотборници в наказателното поле. Там тотално изпуснат от Димитър Пиргов, като че ли. Точно така, Димитър Пиргов. Георги Каракашев в крайна сметка. Топката е във вратата. Дали